Уважаеми общественици, дейци на културата и образованието, уважаеми жители на община Самоков, за нас, учителите от начално училище Станислав Доспевски, е чест да ви поздравим по случай Деня на народните будители. Идеалът на земното щастие е в труда, здравето и природата. Един народ, който има съзнание и култура, писменост, наука, непременно ще има светла и трайна бъднина. Будител може да бъде всеки от нас. Само е нужно да милее за родината си, да пази и съхранява родното слово, да възпитава, да чете и образова, да бъде добър към себе си и другите. Без превъзпитание и морална култура не са достъпни и осъществими никакъв демократизъм, никаква свобода. Както водата и хлябът засищат тялото, така ученето и четенето засищат човеческата душа, която е безсмъртна и безконечна. Нека живеем с отговорността, че от нас зависят много неща. Всички вие, творци, педагози, художници и самодейци, които сеете семената на българската духовност, култура и просвета в община Самоков, давате своя принос за утвърждаването на българския дух. Четете и знайте, за да не бивате подигравани и укорявани от другите племена и народи. Написах я за вас, които обичате своя род и българското отечество. Обичате да знаете за своя род и език. Злото не е трайно. Добротата е господар на човешкото сърце. Учителите държат бъдещето на народа в ръцете си. Учителството е най-важното и тежко звание, на което може да се посвети човек. И за да го изпълни добре, той трябва да се предаде изцяло на работата си. Нека заедно го запазим в думите на нашите потомци, за да я има България.